Днес ще ви представим кола, която не е за всеки. G-класа 63 AMG Edition One. Там да скелет, еле-еле, Джани шевелит, финик или гелек. Понял, не классик, 9 тренировка, север. Колата е произведена 2019 година. Двигателят V8 B-Turbo. Само 585 конски сили. Колата е оборудвана с спортна акрапович генерация на стойност 10 000 евро. Салонът е ексклузив плюс, съчетание между черна и червена кожа. Комфортът е гарантиран с електрически мултифункционални седалки с памет, подгрев, обдухване, масаж и динамична лумбална опора. Термотроник 3-зонова климатична система. Колата има екстри като 360 градусова камера, система Pre-Safe, 3D Burmmaster, Head-Up дисплей и шибидах панорамен покрив. А затварянето става последният начин. Джантите са 22 инча, черни съчетани с червени елементи. Мислиш, че този звяр е за теб? Свържи се с нас за повече информация или ела на улица Бойчо Бойчев, номер 9.